Чакай. Сега. Здравейте, ние сме Патрик, Дими и Мони. Стоп. Ученици. Отряза на моя глава. Можеш ли си му рязал главата, просто можеш да заумалтнеш. Виж колко много може. Второ сега е записал. Сега пак записва спокойно. Добре, Патрик, карай. Променад, а София ли ни беше? Да, но го кажи променада, София. Променад, София. Здравейте, аз съм Патрик и съм част от екипа на Променад, София. И днес ще ви разкажа малко повече за нашия проект, нашия филм, който правиме с моите двама колеги, Дими и Мони. Идеята, не помня често казано от кой дойде, но важното е, че се събрахме, решихме, избрахме си целите какви да са и работим в момента, още не е завършен, но в края на пролета най-вероятно това ще бъде филма и това е. Какво значи? Айде! Добре. Обърни си малко косата отзад. Всичко започна в една лятна нощ на 74-та. Чакай само, мисля си да го кажа изцяло. Мони ще ви разкажа за това как направихме филма, какво съдържа той. Освен типичните кадри и забележителности, които всеки турист трябва да види в София, ние заснехме няколко интервюта с чужденци, французи по-конкретно и един канадец и една мадагаскарка. Да, мисля, че са това, които ще ни разкажат за тяхната гледна точка, как живеят в София, какво правят, какво харесват и кои са им любимите места, защото техният поглед е малко по-различен от нашия и може да дадат по-обективно мнение. От името на екипа искам да отбележа, че ние децата сме пряко свързани с технологиите в днешно време и просто е грехота да не се занимаваме с нещо такова, след като е толкова лесно и приятно. Имаме връзката с чужденците, успяваме да се свържем с тях лесно, от тяхна страна те ни разбират, подкрепят ни и всичко става много лесно и приятно, когато желанието ни идва само от нас, а и от хората, с които сме заобиколени. Какво трябваше да кажа? Да минеме през много места. Посетихме някои места. Кои места посетихме? Бяхме в центъра на Витушка, минахме през Министерството, Президентството, църквата Света Неделя, Васил Левски. Заснемането е много забавно винаги. Някои хора ни помагат, срещнахме се с един куп хора, които бяха готови да ни помогнат и да, забавно. Браво! Всеки ден се караме. Винаги се разбираме, с Мони сме първи дружки и нямаме и веднъж да сме се скарали. Дими и Мони ли? Те постоянно се карат. Пълен ужас, катастрофа. Вакрилов е навсякъде, не мога да го събера. Направо ужасен е, той е най-излишният от екипа. Симеян не спря да ни малтретира. Отвратителен е. Да, абсолютно съм съгласен с Дими две. Кут, хобит. Некой да каже мой. Симеян не спря да ни малтретира. Отвратителен е. Да, наистина Дими две, аз абсолютно съм съгласен. Той е най-излишният от екипа. Те са толкова много камерите, че хората се притесняват. Просто е уникално тъпо така да го правим. Даже в момента са навсякъде. И снимай. И Мони, ама снимаш ли в момента с тази камера? Добре, стига вече просто. Надявам се филма да ви хареса. Не, моля, не така. Добре. Надявам се филма да ви хареса. Стараем се много и гледаме да направим най-добро. И за сега, чао от нас. Чао! Чай сега. Симеян, чао. Чао! Има ли смисъл изобщо да го пускаме? And now, a quality joke with Patrick. И сега, специално за фенките. Цензура, брат.